Държа в ръцете си албумът Просвет, в който съм събрал целия си живот между две корици, целия си фотографски живот. И фотографиите са подредени не хронологично, а има снимки, които съм правил като млад и такива, които са правени един месец преди да се издаде албума, като съм се ръководил в структурирането от едни съвети на френския фотограф Картие Бресон и е подреден, така да се каже, математически. Има 7 теми и всяка тема започва с вертикална снимка и завършва с фотография, която е върху 2 страници. А пък свързването на две фотографии при един разтвор на албума, пък съм се ръководил от американския фотограф Ралф Гибсън, който е, така да се каже, основоположника на този тип подредба, когато снимките кореспондират помежду си, когато те носят вече някакъв нов смисъл. И по този начин за мен беше голямо удоволствие да създам този фотографски албум. Той съдържа и снимки от изложбата Блатото, с която участвах на фотографския фестивал в Арл, Франция, преди доста години. Така да се свържат снимки от миналото и настоящето, има известна логика, както казваше един мой приятел, който на младини ходил с фотоапарата под Айфеловата кула и търсил композиции. Сега на по-възрастни години, пак като отишъл, пак същото правил. Просто загадката на красотата е неизчерпаема и човек цял живот търси така съвършената красота и в зависимост от своята подготовка минава през различни етапи на по-външно изява на някакви фотографски качества, композиции и така нататък, докато стига до вече такива образи. Въобще образът е толкова сложен, че ти можеш да достигнеш до възможността чрез образа да изразяваш светогледа си, и това мисля, че е най-ценното в този албум. Както Пушкин казва, със своята лира събуждах добри чувства. Много се надявам, че и моят албум ще предизвика такива добри чувства в зрителя.